кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Еч! Ни! Сан! 4 медала в Петрич от националното първенство по шин кьокушин карате за кадети, юноши и девойки в Хасково донесе местният ни клуб в този боен спорт, като се пребори за отличията с над 260 спортисти от цялата страна. Състезателите на Димитър Киров от Петрич спечелиха един златен и 3 бронзови медала. Имената, които бяха записани на националното първенство са: Живка Кирова, злато категория до 54 кг, Христо Налджиев, бронз при юноши до 80 кг, Йоан Точев, бронз категория до 60 кг, и Габриела Захова, бронз при 50 килограмовите. Конкуренцията беше така доста на ниво, но с усилени тренировки и всичко се постига. По-различно ли, когато участваш точно в национално първенство? Съперниците не са ясни, знаеш, че идват, всеки клуб излъчва най-добрите, което е най-нормално. Обаче излизаш и се биеш. Само напред. Какво ти помага да се съхраниш в последните минути преди битките? Няма, спокоен си, продължаваш напред и влизаш, само напред. И конкуренцията беше добра, но просто с по-усилени тренировки и благодарение на нашите треньори достигнахме до тук. Защо избра този спорт? Какво ти дава? Дава дисциплина, дава спорт, смисъл, развиваш се и... И възможност за самозащита. Мисля, че можех да се справя много по-добре, защото миналата година защитих първо място на националния турнир. Колко сложен е този спорт, Христо? Този спорт е доста сложен, но всички си мислят, че е лесно. Каратето иска много дисциплина, много упоритост, тренировки и те учи на самозащита, което е най-важното, може да се защитим. Гледаш ли напред, уверено, към следващи първенства? Да, нямам търпение да се пусна в следващия турнир и да завоювам златния медал. Според мен премина супер това състезание и се чувствам горд с постигнатото място. Другия път повече. Доволен естествено от резултатите на националното първенство по шин кьокушин карате е треньорът Димитър Киров. Пред екипът ни той споделя, че е изключително отговорна подготовката преди подобно състезание, на което излизат най-добрите от цялата страна. Трудността на състезанието е, че тези турнири се провеждат в много трудни условия. Всички тези състезатели, където ги видят, те не използват ръкавици, те не използват протектори. Срещите се провеждат голи ръце, голи крака и се яде як бой. Ако не си подготвен, т.е. няма просто възможност да участваш на този турнир, понеже срещите са много трудни. Това е основният ви критерий да изберете и кой да отиде? Да. Значи, участват много добре подготвени участници от София, Пловдив, Бургас, Хасково, Рудозем, Шумен, Русе. Всички деца, където участват, трябва да отбележа, че има деца, където на техната възраст се състезават от 10 годишна възраст. Това означава, че имат 7-8 национални първенства. Те са абсолютно подготвени, така че ако не ги подготвиш тези деца за този турнир, просто нямаме шанс да отидем и да спечелим някакъв медал. Благодарение на спонсори и подкрепата на общината, спортен клуб Шин Кьокушин Карате Петрич е имал възможност да участва на националното първенство и да се представи достойно. Господин Киров, точно такива национални престижни първенства, където вие обяснявате конкуренцията е изключително стабилна, с много опит зад гърба отиват участници, с натрупани такива състезания, тогава ли успявате да си сверите часовника, къде се намираме? Ето, ние идваме от един по-малък град, но идваме с медали, значи, при това на един. Значи, ние сме провинциален клуб. В нашия клуб тренират около 50-60 деца. Редовни около 45. От тези каратеки ние избираме най-способните деца, където, например, могат с достоинство да защитат честа на град Петрич. Имаме доста състезания, където участваме и благодарение на, че имаме федерация, където организират тези турнири. Имаме турнири на национално
първенство в цяла България. Сега ни предстои първенство по ката в град Бургас. Ако имаме възможност, ще участваме в Румъния, имаме турнир в Швейцария, после започват турнирите в Северна България, Русе. Това са... Ние сме клуба, където сме най-южната точка. От тук до Русе имаме 560 км, докато изтеглиш, родители участват, помагат и така нататък. Отиваме, да, и се налага, например, вместо, например, да отидеме за един ден, ние отиваме за три дни. Бургас, отиваш, първа вечер нощувка, на другия ден турнир, свършваш 9 часа, няма как да пътуваш с децата, оставаме в хотела и на следващия ден се тръгва, се прибираме. Така че организацията трябва да бъде перфектна. Какви степени на подготовка преминават тук вашите възпитаници? Какво им дава клуба? Значи, на 3-4 месеца всеки има право да се яви на изпит. Започваме от белия колан, оранжев колан, светло-син, син, жълт колан и идва си при нас. При нас, значи, ние даваме заявка от федерацията задължително, шихани присъстват на турнира. Ние нямаме право лично да даваме, макар че аз имам право и помощник треньорите, но тежестта е, когато идват от федерацията, от Министерството на спорта, да присъстват на тези изпити. Всеки един протокол, където се подписва от шихана и се дава информацията в Българска федерация Шин Кьонкушин. Така че ние имаме на всеко едно дете колко деца са картокетирани и колко деца имат право да участват в турнирите, колко деца са явили на изпити и след, например, след 10 години, ако проверят и да правим една справка, ние имаме данните за това дете. Извън залата, господин Киров, занимания, други провеждатели, които пак са част от цялостното комплексно развитие на един състезател. Значи, това искам да отбележа, че нашия клуб членува имаме такива отделения Млад командос. Имаме Сдружение Национална служба безопасност и охрана. Всеки едно дете от нашия клуб има право да участва, например, в подготовката. Идват си, например, даваме заявка в 68-ма бригада, идват си действащи барети, където организират курсовете за млад командос. Организираме, например, излети на планина. Показваме на децата как се прави бивак, палатки, как се ориентират в природата. Трябва да знае къде е юг, къде е север, с една дума. И имаме второ ниво, където, например, това е алпинизъм и трето ниво е парашутизъм. Над 18 години всеки един има право да участва в Пловдив, 15-дневен курс, където се провеждат курсовете за парашутисти и всеки едно дете може. И това, значи всеки едно дете му се издава карта, млад командос, медальон с личния номер и това просто се помни за цял живот. Успехи на следващите състезания пожелаваме на възпитаниците на Димитър Киров от спортен клуб Шин Кьокушин Карате Петрич да се множат отличията им на почетната витрина и да пишат със същият спортен дух историята на клуба. Еч! Ми! Сам! Ши! Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.